Вече вход и финал Б в едноместното кану при младежите, всъщност при девойките, прощавайте, на 500 метра. В първи коридор е представителката на Чехия, във втори коридор Дания, трети коридор Литва, четвърти Испания, пети Грузия, шести Япония, седми е за Полша, осми е за Узбекистан, девети за Молдова. On their way to the finish line, C1 Women 500 meter juniors race final B is on its way to the finish line. Lane 1 is for the Czech Republic, lane 2 is for Denmark, lane 3 is for Lithuania, lane 4 is for Spain, lane 5 is for Georgia, lane 6 is for Japan, lane 7 is for Poland, lane 8 is for Uzbekistan, and lane 9 is for Moldova. The split time shows Spain leading the way, followed by Japan, the Czech Republic and Uzbekistan. Испания води. Канделайра Делгадо държи лидерската позиция, навлизайки в последните метри от надпреварата. Тук май няма въпросителни, че победата ще е за Канделайра Делгадо, ако продължава в същия дух, с сериозна преднина при това пред най-близкия си преследвач. Второто място за сега държи Ана Норван Квист. Първата позиция е за Испания Канделайра Делгадо. Второ най-добро време за... всъщност за Камила Симова. Камила Симова от Чехия с втората позиция. Тройката е допълнена от представителката на Япония. So the final B results, top 3. First place is for Spain, Candelayra Delgado with the first place. Second place for the Czech Republic, Kamila Simova. And third place for the Japanese paddler, Haruna Mizuguchi. А ние очакваме следващия финал Б в нашата програма. Отново в едноместно кану, този път при девойките до 23 годишна възраст. Първи коридор е за колумбийката Мадисън Веласкес Лопес. Във втори коридор ще е представителката на САЩ Ема Обрехт. В трети коридор от